меките ябълки. Ябълка ли? Как се казва? Това е сибирската ябълка. Малко спомила. Ябълка? Ябълка, да. Също не. Да. Да. Чакай само малко. Един, че си зрели. Същност, вие се намирате в момента в експозиционен комплекс Азия, както казахме всичките. Той се дели на два отдела. Субарктическа Азия и Умерена Азия. От Субарктическа Азия, ето тук сме в Сибир, в сектор Сибир. Значи това са видове, които ги има в географската растителна област Сибир. Да. Това в момента е сибирската ябълка, мало спомила. Тук има отжилти акациидни, които различни видове. Отдолу е това с червеникавите клонки. Това е един много интересен глок. Глок на Куралков с хлебарени плочите, много, много приятен на вкус. Съдникът такъв. Е толкова някъде голям. Би могъл да се използва за ядене.